TikTok хак, с който ще имаш повече гледане. Сега ще ти покажа как да изключиш едни настройки, които те задържат в, както се казва, затвора на 200-300 гледания. Защо тези функции те задържат в този застой? Така, за какви функции става въпрос първо? Така, отиваш на трите точки, настройки и поверителност и предлагане на акаунта ви на други. Трябва твоите контакти и Facebook приятели да ти бъдат изключени. Така, другата настройка, която трябва да изключиш е синхронизиране на контакти и синхронизиране на Facebook приятели. Защо? Защото, когато публикуваш видео и видеото ти по подразбиране, когато тези настройки са включени, се показва на твоите контакти от телефона и на твоите Facebook приятели. Ако тези хора не се ангажират с него, защото не им е интересно видеото или се интересуват от друга тема като ниша, те не се ангажират с него. Следователно, какво се получава? Алгоритъма на TikTok не ти разпространява видеото. Затова е много важно да правиш правилната оптимизация на твоето видео. Когато изключиш тези настройки и видеото ти е правилно оптимизирано, TikTok го показва директно на хората, които се интересуват от тази тема ниша. Затова моят съвет е да ги изключиш. Не забравяй, това не е магическа пръчка и хоп, като ги изключиш, твоите видеа ще скочат до небето.